Ето, един поздрав за нашия репортер от място на събитието. Готови ли сме? Да, готови! И сега, един момент само другия оператор да вземе позиция. Готови! Трябва да ни натисне Enter. И... Сняг. Каква надпревара? Каква оспорвана надпревара с състезателния отбор? Айде пак да пуска. Пак ли да се пускаме? Да. Иди си трябва това. Готово! Еха, този път успя наистина да спреш сам. Ви там черно. Топ. Червено е. Да. Да. Хайде! Ти с пиратката? Да! Браво! Ти с пиратката! Чакай, чакаме тати да видим къде е. Къде е тати? Къде? Ето! Ето го, идва! Ами чака! Ние чакаме! Yeah. Yeah, yeah. Тати? Let's go! Are we ready? Yes! Ready? Go. Steady? Stop! Go! Go! Тати! Чакай, че другия оператор е готов. Аз и тук ще държа. Че и аз трябва да се хвана някакво. Yeah. Ready? Steady? Go!